Здравейте! Казвам се Добромира Кръстева и съм на 24 години. Имам завършено висше образование, специалност актьорско майсторство, изкуство, което ме е накарало да виждам хората, света и емоциите по един по-чувствителен начин. Винаги съм имала много и различни интереси, но понеже никога не се спирам на едно мое любимо, точно заради това избрах актьорското майсторство, защото то съчетава по-голямата част от тях. За мен е удоволствие да представя моят град Разлог. От древността към вечността е мотото на града, като то символизира хората, които пазят културата и историческото наследство. Участвам, защото винаги съм имала вярването, че ние хората, животните и природата сме свързани в една обща връзка. И именно когато имаме уважение и показваме грижа към всяко едно от тях, точно тогава това свързване създава хармония както в света, така и в самите нас. С участието си искам да вдъхновя ние хората да станем по-осъзнати към тази връзка и начина, по който се отнасяме към всичко живо.